дами и господа. Сега тук ще дойде един човек, който е разтанцувал повече дупета и от фестивала в Рио. Ако той беше живял по времето на Моцарт, със сигурност турският марш щеше да си е чисто мане. Неговата усмивка бие всички реклами на паста за зъби, а на визитката му пише следното. Баровец, баровец, баровец съм аз. Защото той е Илян Михов, баровеца! Днес Васко ще попита баровеца дали чалга звездите живеят по-баровски и защо предпочете да пее на мутрите, вместо да посреща държавни глави. Ще научим още как са стреляли по него на едно участие и ще видим първи урок на Азис по каринет. Моля, посрещнете негово чалга величество, баровеца! Нощна птица, всички те познават, че си падаш по живота и се забавляваш. Винаги си много секси, всички го признават, и на дансинга си първа, скука не познаваш. Ти живееш за купона, първа си в играта. Добре търсиш силикона, радваш ми душата. Ти си ми най-скъпа мила, сладна статуетка. Но най-скъпа си, когато плащам твоите сметки. Скъпи марки, знаеш ти цената. Винаги последна мода, дрехите колата. Харчиш колкото си искаш, чух, че черпиш всички. От приятелки ме бавиш, гепиш и парички. Ти живееш за купона, първа си в играта. Добре търсиш силикона, радваш ми душата. Ти си ми най-скъпа мила, златна статуетка. Но най-скъпа си, когато плащам твоите сметки. Те видя. Добре дошъл. Много се радвам. Заповядай. Много ми е приятно да гостувам в твоето предаване. Много хубава песен. Силикона. Хареса ли ти? Радва ми душата. Силикона, сметките. Да.
Една истина. Една истина. Знаеш, аз обичам да има вид във всяка песен. Както и в Баровец. И така. Във всички песни гледам да вкарам по някакъв вид. Да, така, да бъде интелигентен хумор. Да, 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 да. Факт. Кажи ми, каза Баровец. Нека започнем от тук. Защо Баровец? Ами, аз когато измислих тази песен и журналистите започнаха да пишат Илян Михов, който измисли автора на песента, изпълнителя и накрая сложих едно тире. За по-лесно. В днешно време дразни ли те този... Не, не ме дразни. Аз в един момент исках да се откажа. Казах, че няма да... В годините, когато баровците не бяха наплачени. Обаче тогава е приятели, с които така си контактувам. Близки приятели започнаха да се обръщат към мен. Не за си, Илян Баровец, какво правиш? И те не ми позволиха, хората не ми позволиха да се оттерва това. Между другото, трябва да ти кажа, че когато имаш добра слава, няма нужда да бягаш от... Може би си прав, наистина, сега като се замисля, да. Така е наистина, пък и моите сценаристи много те харесват, Иляне. Виж какво са подготвили за теб. Колеги, моля ви видео. Една негова песен се пее така. Аз съм се родил, когато Господ бил на хер и определил в живота да работяше. По някакъв начин тези думи се оказват пророчески, защото Илян Михов се превръща в Баровеца на поп-фолка. Неговият вселенски хит Баровец е изправил на крака повече българи, отколкото гола на Данчо Лечков срещу Германия. Може би защото събира само в три думи всичките мечти на мутрите от 90-те – пиене, пари и мацки. Ако не беше Илян Михов, децата от Люлин щяха да са принудени да четат книги и да ходят на опера, а Преслава можеше да не стане певица, а детска учителка. Малко хора знаят, че този пионер на чалгата е виртуозен кларинетист и 14 години е бил концертмайстор в Вардейския духов оркестър, който посреща правителствените делегации. Дори му предлагат да стане диригент, но като истински баровец, баровецът отказва, за да ни радва и днес с баровския си глас. Вярно ли е това за духовият оркестър, да, че си предлагали да станеш диригент и ти си отказал? Да, аз и докато бях концертмайстор дирижирах на такива по-малки мероприятия, ходех като диригент. А как те приемаха колегите ти там? Колегите много си ме обичат. Те и сега си ме обичат колегите, да. Те сега, да. Колегите говорим тогава за тези от хора, които са. Това не е хора, това е дух в оркестър. Духови оркестър, хор ли значи, казах. Значи, как постъпих там? Аз завърших военно-музикално училище. И понеже завърших с златен медал, и аз може би да се похваля като Бойко Борисов. Да, завърших с златен медал и ми казаха, че мога да си избира да работя където искам. Аз избрах Гвардейския оркестър. Това е оркестъра, който посреща правителствените делегации. И... Кой знае какви хора си посрещал ти? Да, посрещал съм всички известни хора в света. Сериозно? Абсолютно. И съм бил винаги на първата редица, пред мен са били. Добре, разкажи ми някоя интересна случка. Не може някой да не се е спънал, някой да не е бил на кеф, нещо да е станало с... Ами имало много такива случки. Имаше и комични случки, когато примерно някой му духне шапката. Обаче най-много бях впечатлен, когато дойде Кадафи. Той беше с охраната му. Знаеш ли какво представлява? Какво представлява охраната? Една бяла и една черна жена. Сериозно? Да. Въоръжени до зъби. Охраняват го жени. Ми да, тогава така беше. До него бяха те двете и много интересно ми беше. Бях много впечатлен. Ама такива красавици или някакви мъжкарани? Красиви, да. Яки, ма да, много готини. Гледай ти. Да. Те да не би са били мъже, да са приличани на жени. Не, може да объркаш. Те са на такова разстояние, каквото да. Аз и ти сме сега. Много близко разстояние. И това, има много, много случки. Но притеснение има ли, че... когато посрещаш някой от тези гости тогава? Ами, естествено, че има притеснение. Първо, защото ти трябва да имаш желязна дисциплина. Аз имам от военното училище имам тази дисциплина. И това много ми помага и в живота. Аз съм дисциплиниран. Вкъщи пренасяш ли тази дисциплина? Естествено, да. Всички са много дисциплинирани вкъщи и моят дом е един рай направо. Аз много си обичам. Аз съм по цял ден на компютъра, тоест, правя аранжименти. Тоест, каквото кажеш, е като казарма у вас. Не. Не съм такъв. Не съм военен по душа. Бил ли си беден някога, Иляне? Липсвали ли са ти пари? И бил съм. Да, бил съм. Но аз съм баровец по душа. Аз не съм богатия човек, разбираш ли? Хората си въобразиха, че като ми казват баровеца, но пък и не съм беден. Имам си семейство, имам си дом. Знаеш ли, че аз от първия си албум от Баровец, никой не се реши да го издава и аз си го издадох и си купих супер апартамент. Браво, бе! Да. В София ли? В София аз дойдох от Ловеч, нямах нищо.
И това харесвам, че живея много съзнателен живот. По отношение на кариерата съм много внимателен. Може би ще ме попиташ къде се загуби. Да. Не съм се загубил. Имам си участие, имам си всичко, обаче в един момент си дадох сметка, че аз съм на един кръстопът. Трябва или да инвестирам, за да съм още по-супер звезда, защото на времето аз бях най-популярния, може би. Факт? Да. Или да помогна на децата си, които вече израснаха и имаха нужда да учат. Какво избра? Избрах да помогна на децата. Разбира се. Да. Моята дъщеря учи в Кембридж в момента. Представяш ли си? Страхотно! И аз мисля, че съм... Ми тя учи външни икономически отношения и международно бизнес право. Това е страхотно скъпо, между другото. Ами тя е... добре се справя с учението, аз не бих си позволил да я спра. Не никой от децата ти ли не му се пее, Иляне? И двамата пеят страхотно. Сина ми е страшно музикален. Той идва с мен по участие. Аз някога, знаеш как, нали знаеш, когато отиш на участие и си мислиш, че видиш публиката и казваш, няма да пея тази песен, ще избира другата. Да. Аз се обръщам и той ми каза, изпей тази песен, той ми чете мислите направо. Той ли те озвучава, той ли ти помага? Той, да. Той ме това е страхотно. Страхотно е, да. Аз всъщност се записвам вкъщи, дъщеря ми сега ми подари последната програма на Пълз и... Сам си правиш записите вкъщи? Да. Тази песен, която току-що изпя? Да. Вкъщи си я записвам? Да. Ма не свириш само ти вътре? Не свиря само, аз извиках гъмзата. Ние с него ходим и с професора, така някаква по участие. Знаеш ли, понеже казах, ето тук ти нося един малък подарък. Благодаря. Това са първите песни, които съм записал на Пултус. 6 песни подарък? Да, едната обаче, защо ти подаря? Знаеш коя е едната песен? Коя е едната Мисля, че песен? Ти си правил текста на нея. Това е на Кеба, ти питаш за мен. Питаш, така ли е? Питаш за мен, не съм аз. Някой ми беше казал този текст. Каква измамница си станала. За тази песен трябва да. Не, на Скорарото съм писал моя приятел няколко песни. Може. Може, значи грешено. До тук съм ти записал първите песни, които съм записал в Pro Tools. Исках да ти ги подаря. Много ти благодаря. Така ще се радвам да чуя мнението си по-натам, като ще чуем. Слушам те сега. И това симпатично ура, което имаш. Ох, питам се. Дали... Искаш ли ти да скажа набързо отвара? Когато записах Баровец, и аз, нали, за първ път записам. Особено на Направи една грешка в живота имах една песен. Направи една грешка в живота, за да се чувствам. И точно направи като забръмча, ляли като чух и ми стана лошо. Дадох си една седмица и минавам през рето като през горещ котлон. Направи една грешка и го скрих. Когато пея, го крия. Военен бе, това да. Е, с боля. Да, и тогава на Баровец, ако си спомнеш, написах ба, сложих три рата, задрасках ги като на класно, когато се сгрешил горе едно червено ра. И така пуснах касетата всъщност, Баровец. Да. Знаеш ли, някъде бях чел, Иляне, че едно време в една дискотека, Мираж, мисля, че се казваше, са стреляли по теб. Ама значи, не е истина. Не, то не е дискотека. Това беше заведение, но не точно в Мираж. В друго заведение беше. Къде? В кое? Кажи ми, моля, много ми интересува. Сега вече не е заведение. То не съществува. Добре, това беше едно най-оборотното заведение на гара Искър, може би. Да. И цяла София идваха там. И така, тези години всеки носеше пистолет, всеки се правеше на велик, всеки можеше да набие някого. Аз, естествено, бях приятел с тия хора, защото аз всеки вечер пеех пред тях. И нямах избор. Обаче, една вечер започнаха да се стрелят и аз усетих, че са истински куршуми. И казвам, спрете, аз клекнах, всъщност, бях, много се притесних. И казах, спрете, те са хълсни, аз казвам, как хълсни, погледни отзад през прозореца вече. И те, дай другия пистолет, бе, ние сме се объркали, нали? Разбираш, че една такава грешка може да струва няколко живота. Добре, да не те ли е било страх? Ами, казваш, нямал си избор. Било ми е, да. Аз съм на работа. Какъв избор имам? Те почват да стрелят. Какво е това да стрелят по тебе? Аз мислех, че сте харесвали. Не по мене, те се стреляха просто. Те се стреляха просто. Те се правиха на велики. Да, спомням тези времена. Но аз не искам да се връщам към тези времена, защото... Трябва да ти кажа. Да, трябва да ти кажа, че аз успях да се запазя тогава. Не бях от тези, дето на всяка цена искат да пеят при тези момчета, за да взимам повече пари. Има ли такива, които... Познаваш такива, които... Да, познавам. Кои са тези?
Познавам много хора, които получаваха глоби, като напускат ресторанта си. Глобявали са ги, т.е. взимали са им парите. Да, пари, микрофони им прибираха и такива. Техниките им, да. Уредбите им. Помня, да. И аз тези времена, наистина. Да. Обичаш да пееш, значи, Иляне? Много. Няма значение да каква е публиката ти. Няма значение, и аз познавам публиката, умея да водя публиката. Имам различни симбеци. Поп-фолк. Имам сръбски, гръцки, БГ естрада, поп-парчета. Всичко пее. А кларинета ползваш го по време? Го ползвам, да. Имам симбеци и си свиря и хора. Кажи ми, моля те, наистина, знам, че си изключително добър кларнетист, но нека нашите зрители се убедят в това, какво най-обичаш да изпълняваш на този кларнет. Обичам да свиря народна музика. Народна? Да. Хайде се днешни народ. Господи, аз, значи, ако не бях знаел, ако не знаех, че си и кларнетист, нямаше да повярва. Аз свиря саксофон. Когато свирам с професора из гъмзата, аз свиря саксофон. Кое е по-трудно, саксофон или кларинет? Ами, и двете се имат своята трудност, но може би при кларинета е по-трудното, защото трябва ти да затваряш с пръстите си дупките. Разбираш ли, при саксофона са клапи, които дори настрани да натиснеш, той затваря. Знаеш ли, а тук е по-разно. Какво прави Бойка Дангова, нашата приятелка? Ами пее, какво да прави? Твоята дуетна половинка. Да. Господи, какви песни имахте? Страшни песни имахме, да. Тя? С какво занимава? Ние ще я поканим, между другото, колеги, моля ви, наистина, Бойка Дангова, нека се свържим по някакъв начин след предаването. Аз ще ви свържа и ще я поканите. Тя пее, да. Пее. Разбира се. Знаеш ли какво се сетих сега? Докато си се упражнявал да свириш на кларинет, по пръстите ти излизаха ли мазоли? Излизаха, ето виж мазола. Той и сега си ме мазол, защото аз постоянно отзад държа кларинета и саксофона. Разбираш ли, това си ми е от дете вече. То се не ми прави впечатление, да. Да. И свири ми още нещо народно, хай да казваш. Искаш ли да изпееш руска си вода, нали ме? Която на ус? Айде ми, де да знам. Може би ла. Я опитай. Руска си вода, налива руска разлива, древни си сълзи долива. Яко! Обичам импровизацията, знаеш ли? Нищо чудо, че хората много те обичат. Моите сценаристи подготвиха още един материал за теб. Нека да го видим, колеги. След падането на комунизма на музикалната сцена в България все още коли и песи Бисер Киров. Чалгата е заклеймявана като музика на простаците, с която не може да се спечели Златния Орфей. Ако по това време започнеш да свириш чалга, значи си бунтар. Тоест Илян Михов е българският вариант на Sex Pistols. Парчето Баровец обаче го превръща в любимец на БГ мафията и той е принуден да пее с каска на рождени дни и събирания, на които се пуца повече, отколкото в Ирак. Въпреки че е изпълнител, композитор, аранжор и инструменталист, Ченлията може да бъде открит най-вече по кръчмички и кръщенета. Тук, например, го виждаме в компанията на гъмзата и професор Илия Илиев. Илиян Михов е женен за Майя и има две деца. Хобито му е всяка неделя да рита с приятели, което ще рече, че е макар и Баровец. Баровеца си остава народен човек, демек от нашите. Зададе ми въпроса, скъпи приятели, да го течеше видеото, откъде ги знаете тези неща. Показахме снимки снимка от професор Илиев и с гъмзата. Да, не съм я виждал, да. Всичко знаеме. Професора ни я даде, изпрати ни я. Не вярвам. Наистина ли обичаш да риташ? Много обичам, да. Вторник и петък ходя. Даже скоро ме бяха поканили тук в Горна Малина в отбора. Имаше празник в село Мирково и празник на селото. Викаме, що не дойде да направим един матч хубав. Той терена беше чудесен, на голям терен. И там домакините ни поведоха с 1-0, аз карах 2 гола, обърнах матча и бихме с 5-1. Това е. Разбрах дори, че като малък си искал да станеш футболист, Иляне. Да, исках, да. Обаче, нали знаеш едно дете, което е 15 годишно и трябва да избере своя път. Майка ми и баща ми много държаха да стана музикант. Брат ми беше вече в музикалното училище и ми написа едно писмо. Защо си променяш пътя? В такъв смисъл, нали, мечтаяхме да си направим двамата оркестър
И това натежа и не съжалявам. Направихте ли си оркестър? Направихме се, да. Аз имам с брат ми записи, първите ми записи. Той на какво свири? Той свири акордеон. Отделно свири кларинет и саксофон. Кой е по-музикален, ти или той? И, ние сме различни. Да. И двамата сме много музикални. Но аз съм по-работар. Как може да си толкова усмихнат, Иляне? Задавам си този въпрос. Знаеш ли, аз съм свикнал да приемам тия по-хубавите моменти, да ги оставам в себе си, лошите ги отстранявам. И така по-позитивните неща. Какво може да те ядоса? Ами всичко, някаква некоректност може да ме ядоса, но бързо ми минава. Тоест, прощаваш лесно? Да, прощавам. Предателство от приятел нещо? Ами съм прощавал, защото хората сме хора и грешим някога. Нормално е, когато сгреши човек и си осъзнае грешката и каже, бе, аз сгреших, нормално е да му простиш. Защото, се замислях, ако някой ти открадне песен, как би реагирал? Ако някой реши да я изпее? Ами, как бих реагирал? Защо би я откраднал? Ще се помисля, защото е хубава песента. Аз, знаеш ли, на времето дойде едно момче при мен и каза, аз съм ти страшен фен. И казвам, приятно ми е се да позная. Той вика, аз имам твой Симбек. Откъде го има, не знам дали си го е направил, аз не съм го чул. Но каза, аз обикалях по концерти, се представях за тебе. Сериозно ли говориш, Иляне? Да. Да, стана ми неприятно. Защо ми го казва? Знаеш, че и аз се дразна на всички двойници, които... Да, но в края на краищата това е минало. Имам поглед напред. Лесно ли се правят песни, хитове? Трябва много сериозно да подхожда човек. Лесно, не вярвам да е лесно. Добре, не е ли трудно? Казваш, студиото е у вас. Жена ти не дрънка ли с тенджери, чинии, докато ти работиш? Не, тя през деня е на работа. Какво работи тя? Ами, тя работи в... Така ли? Значи ние трябва да се познаваме, ти затова си толкова добре облечен винаги. Да, да. Какво ти предстои сега? Ами сега ми предстои на тази песен на Силикона да направя някаква, може би, TV версия. Няма да бъде клип. Защо не е клип? Ами, защото не знам. Не съм мислил. Да не би да няма мацки с Силикон? Не, напротив, много мацки имам. Така, някой така ми подсказа такава идея. Сам ще издаваш тази песен? Да, ще я пусна така. Аз винаги се издавам. За съжаление, зад мене не стои голямата фирма. Това може ми... и за щастие да е. Да, може и за щастие, защото аз, когато си направя един клип, отивам в една телевизия, давам тя да излъчва, давам и на другата. Да, и можеш и така, на много места да работиш. Не съм толкова зависим. Аз свикнах да съм независим. Когато издавах Баровец, един от издателите ми каза, аз не знаех за какво става дума. И той ми каза, аз нямам толкова пари. Аз бях направил касетата от музиканско чувство и казвам, за какви пари става дума. Той каза, тая касета струва много пари. Да, тая касета Господ ми я прати. Като че е имало възвръщаемост, купил си апартамент. Да. Господа ти дава много здраве и вдъхновение за още хитове. Благодаря ти много, че беше мой гост, Иляне. И аз много ти благодаря. Успех ти желая. Дами и господа, ако и вие сте баровци,